Добре, да споделите малко впечатление от днеска. Ами, дам първо на Добри да говори. Впечатление. Нямам никакво впечатление. Аз ще започна, защото той не е нещо много разговорлив. Беше много интересно състезанието. Много равностойни почваме да ставаме. С Спас Киров, който е един от най-добрите български шосейни състезатели, става още по-интересно. Ей, такива младежи като него, които карат повече от нас. Кой знае колко добре станат повече. И в началото, като тънахме 10 души, съвсем различно е. Той вчера дед беше разочарован и искаше да атакуваме. Този път излязах отпред, въпреки че си мисля, че съм малко по-слаб. Нямам толкова сила колкото тях. Водих, напънах се максимално. Те направиха грешка и ме изтърваха. Той малко по-силен замина. И след това по цяло време карах на половина минута пред него, виждал го почти навсякъде и мисля, че стана много добре. На моменти се чувствах много изморен и малко се съмнявах в себе си. Казвам, ще ме настигнат, нямам много сила на места, но към края си влязах при тъма, концентрирах се, както трябва да се концентрираш и изведнъж някакси ти идва енергията, всичко. Почваш да развърташ предавката и даваш всичко от себе си, как да кажа, просто трудно се получава, но просто трябва да си повярваш и всеки може повече във всяко едно отношение. Сега да зарежем тук състезанието, но нещо се наспира, как да кажа. И ако всеки дава абсолютно всичко от себе си, си повярваш, ще постигне много неща в живота, където иска. И аз за това се радвам. И той се изгуби накрая, успя да го победя за първи път на състезание в България и съм невероятно щастлив. А и да не бях, пак бях много щастлив, че от самото каране. Просто красота. Нека има повече такива състезания от мен. Много се радвам. Супер. Много се радвам. Поздравления за успеха. Много здраве, ето виж какво става, сега идва и Филип. Невероятно просто. Той това спука гума и Спука гума ли? гума, да. А ти къде настигна